Здравейте, здравейте, здравей, народе мой! Здравейте и вие, еврокомисирки и еврокомисири! Вие сте с Марко Селски, вашия ловец на новини. Днес започва астрономическото лято. Добре, де, шегувам се. Ама вие нали за това ме гледате, защото се шегувам. Истината е, че докато идвах към студиото, се подхлъзнах, нали, да и си треснах главата. Иначе съм по-хубав. Но стига за мен, нека да видим новините от днешния сравнително тъп ден. Премиерите на страната, бивш и настоящ, вече два дни спорят кой лъже, когато говори. Извинете, станала е някаква грешка. Ще оправим след каша. Колеги, каша. Топ новината на деня е фурорът, който българската кандидатка за еврокомисар Кристалина Георгиева предизвика в Европарламента. Браво, Кристалина! Браво, Георгиева! Браво! Само се чудя, кому беше нужна тази проба-грешка. В края на изслушването Кристалина обяви, че ако я одобрят за еврокомисар, ще научи и френски език. Аз предлагам да се запише на курс заедно с премиера. Защото ето какво сподели той в скандалното си интервю за Миролюба Бенатова. Майка ми мога да прости в това отношение, като ме беше записала на френски, си спомням. Плащаше в уния бедни времена такси да хода частно да уча. Аз ходих да ритам топка. Ето кое прави премиера толкова труден за превеждане. Кажете ми как се превежда Шменди Капели, например. Жалко, че на официалните посещения не си бият дуспички, ами си говорят. Но надеждата Бойко да научи език си остава. Ето защо. В колата има една кутия. На нея съм си написал на листчета глаголи, думи, изречения. На английски. И си запаметявам и да изостявам. Например? Много ме сега. Ще е смешно още повече. Да казвам, така като се говори бавно, разбирам какво казвам. Или най-малкото веднага ми се наострят ушите, но за тези, които нали, бих искали да чуя, да им кажа. Чуя ли congratulation Борисов, не слушам нататък. Congratulation Борисов! Продължаваме с новини от страната. Няколко взрива избухнаха с нощи в завод за производство на взривни вещества в село Горни Лом. Изглежда, че групата за пироефекти от Челопечене е тръгнала на турне из страната. Лошото обаче е, че ако взривовете продължат, Горни Лом може да стане на Долни Лом. Ама много Долни Лом. Президентът Георги Първанов заяви: след мандата оставам в политиката. Защо, бе, Жоре? Какво сме ти направили? След 10 години мълчание, бившият български премиер Жан Виденов проговори. Този път той каза едно хубаво и звучно Р. Другарки и другари, Рачо реже риба и е ръчка с пръчка. Източник, потвърден от два други източника, съобщи, че Цветан Цветанов, оня, дето ходи с багера и копа, е номиниран за Оскар. Той ще се състезава в категорията главна мъжка роля на втори план. Правителството продължава крутите мерки срещу наглите. Днес, само в кратки новини, ще ви покажем ексклузивни кадри от залавянето на най-малкия маргин. Ето вижте. Между другото, МВР обеща на защитените свидетели безплатни пластични операции и фиктивни погребения. В смисъл, смилат ти физиономията и те копат в гората. От Центъра по градска мобилност в София съобщиха, че вече ще можем да следим с SMS колко закъсняват колите на градския транспорт. Гати! Според мен е по-добре да не ги следим с SMS, а с Калашников. След като столична община спря автобусите до Витоша, сега обмислят нов вариант за транспорт от града до планината. За момента с най-големи шансове да вземат линиите са фирмите, които разполагат с луноходи. Благодаря за вниманието, благодаря ви. Ще се видим отново следващия път с най-доброто от новините в България.